предстои началото на 3-дневен камп преди UTMB, подготовка за изкачванията и за спусканията на състезанието в Шамони. Днес плана е да тръгнем от Паниците през хижа Рай Ботев, спускане до хижа Плевен и тогава вече ще видим как е с времето. Дали ще сляза до паркинга на квартал Видима или директно от хижа Плевен ще се върна нагоре. Това видео е може би подходящо за хора, които се опитват да се подготвят за UTMB или подобни състезания от гледна точка на терен, екипировка и други важни и по-неважни неща, които се случват в планината. Alright, let's go! Ако не сте идвали тук преди първите, може би 500 метра са доста стръмни, което е добро напомняне какво ви предстои по-нататък. В началото, както видяхте, има поток. Аз си налях вода оттам, защото не си носех и се надявам водата да е чиста и да няма проблеми с стомаха. Това ще се приличи след малко. Така, този път води до хижа Рай и ето го и фен клуба. Здрасти, Марче! Това е Мара от фен клуба. Може да се присъедините. Един лайк за Мара! Окей. Целта е да се тренира днес екипировката, която вече е оттренирана в големи части, но все пак е добре всичко да е изпитано, за да няма изненади по време на състезанията, за които толкова дълго се подготвяме и толкова много време и средства отнемат. Освен екипировката, трябва да се тренира и хидратацията. И също въглехидратите и други добавки. Вече часовника ми напомня, че е време за вода и храна. Планът е 7 часа на всеки 20 минути въглехидрати и вода. Като въглехидрати използвам как да го нарека, Endurance Drink Mix, малтодекстрин фруктоза и други, защото излиза по-евтино и това е почти същия резултат. Геловите са скъпи, така че так ще ги оставим за Race Day. Тези наклони с малък процент. Ако може би съм тук за един ден, бих ги си опитал да ги бягам, но днес целта е да се пресъздаде самата тактика и за състезанието. UTMB е 175 км, така че поне за мен тези douche grades, както се казва на английски. Ако английския ви е по-добър, може да ми преведете отдолу. Douche grades на български. Както и да е. Та мисълта ми е, че 175 км с 10 000 метра денивелация. Плюс и минус. Тези douche grades няма да мога да ги бягам.
или ще капитулирам 120, 130 км, което не е препоръчително. Така че е хубаво да сме реалистични и да тренираме по същия начин, по който възнамеряваме да как се казва, един вид същия начин, по който възнамерявате да направите и състезанието. Та ако се чуете тази лампа, защо ме на главата, в момента е 3 часа след обяд. И определено лампа не ви трябва. Но това е нещо, което взаимствах от Джейсън Куп. Ако не знаете кой е Джейсън Куп, напишете в Google, за да ви спестя 5 минути обяснение. И така, целта на тази лампа е просто да свикне, аз да свикна с тежестта и с това, че ми е на главата за около 7-8 часа. Другото, което е, тази лампа няма самата бола система, която може да разхлабва и затяга лампата в движение. Така че е важно за мен да се настроя самата ширина, за да ми е удобна и да ми е достатъчно стегната, но не прекалено много, за да мога да седи на място по време на спусканията, които биха могли да бъдат доста технически. И ако лампата ви падне в главата, доста вероятно да се счупи или да се счупите главата и ви. Така че, колкото и странно да изглежда, проверете си екипировката от А до Я. Да. Това да го наречем, че е първият чекпоинт. 35 минути. Преди да започне второто по-странно изкачване към самата хижа рай. Не знам дали забелязахте, но на вендинг машината доста интересно бяха приоритирани нещата. Бира, кафе и вода на последно място. Който за каквото е учил, както се казва.
Качването към хижа Рай върви добре. Не бих казал, че е бързо, но темпото е умерено. Важно е да не се прикалява в началото, за да има сили за накрая. Все пак това е първия ден. От първият 3. Идеята е също да се тренира с щеките. Просто като техника, за да помагат колко се може повече, а не да пречат. Другата цел на този тренировъчен лагер е, разбира се, дългите спускания, които осъзнах през 2023, когато си пуснах на CCC. Единственото нещо, което може да ви подготви краката за дълги спускания е, разбира се, дългите спускания. И ако искате да сте ефикасни, би трябва да ги правите без щеки. Но трябва всичко да е умерено. Защото ако избомбите първите 2 надолнища на голямо състезание от сорта на 160 км, следващите 5 или 6 надолнища ще са ви много трудни. Дори, може би, невъзможно. Затова трябва мускулите на краката да са тренирани подобаващо за тези спускания, за да може да компенсирате от изкачванията. Ако не сте елитен състезател, или по-скоро по-бавен аматьор като мен, всичките изкачвания ще ги ходите. Но ако почвате да ходите и на надолнищата, и на равното, времето няма да ви стигне и катофа ще ви отреже. Вече час и 25 минути. Надявам се хижа Рай. Мисля, че до 10 минути ще сме там. И идеята ми е хижа Рай да се ползва като чекпоинт. Не повече от 5 минути, както по време на състезание. И няма смисъл да си спира човек часовника и да си го пуска като тръгва, защото ви дава много фалшиво впечатление от темпото, с което се движите. Така че ако искате да сте обективни, не си спирайте часовника. Въпреки че не е Strava friendly тактика, но е тактиката, която ще ви даде реалистично време за завършване на състезанието. Райското прескалвайки се вижда, което означава и че хижа Рай е много близо. Което е добре. Сега да видим колко време. Час и половина. Супер. От Рай до Ботев са за моите възможности около 2 часа. Значи 3,5. Може би няма да ме стигне времето за спускане до хижа Плевен. Определено мога да се спусна до заслона на Ботев. Просто да ме като тренировка спускането и стръмното изкачване. Но сега важно е Рай да се използва, както говорихме, като чекпоинт или aid station, както искате, така му казвайте. Точно 3 минути вода, стягане на обувките и газ. Газ.
Мама ти стара. Страх ме е толкова да ме ритни, че ако ме ритни и ще е до тук мача. Няма конче, няма. Спирката на хижата отне повече от 3 минути, понеже познавам хижара Чичо Митко и е много готин човек, та нямаше как да го притупам над бързо. Та, може би побъбрихме 5-6 минути, но общо взето се движим по график. Час 40 минути почти, вече започва изкачването по Тарзановата пътека. Фен клуба е навсякъде. Определено краката малко има умора в последните седмици, но каквото е такова, важното е да се извлече най-доброто или възможно най-полезното от физиологическа гледна точка за дадения ден. Така че без кахари, както се казва. Лека по лека ще стане. И все пак дискотеката е на лице. Иначе не става. Та, докъде бяхме? Да, моментното състояние не съм много успешна. И по-зле е било. Вече сме в подножието на Ботев. Или по-скоро точно на върха. Колко е? 2 часа и 55 минути. Точно под 3 часа. Което е време, с което долу-горе съм доволен. Но определено няма да мога да стигна до хижа Плевен и да се върна обратно до Паниците за 7 часа.
Това ще е второто изкачване на Ботев за днес. И последно. Плана беше... Реших, че ми стигне времето до хижа Плевен. Но 20 на минути преди хижата хванах един друг път без да искам. Мисля, че е кабел, или как му казват, който е доста пряк. Води до квартал Видима, но е много стръмен и много неблагоприятен. Може би е зимния маршрут от северната страна или нещо от този сорт. Те след 10 на минути осъзнах, че това не е пътеката за Плевен, хижа Плевен. И реших да се върна. Така че понякога нещата не се реждат точно както ти се иска, но трябва да имаме воля и характер. Всичко се случва. Все пак и тренировка. Външно, че всичко е окей. И в момента колко вече? 4 часа и 15 минути. От тук до Ботев, до върха са може би около 40. И оттам вече 2 часа и нещо. До паниците. Извинявам се. Днеска тези байри. Днес тези байри. Ме затрудняват. Хубаво е, когато се не влиза в такива тренировъчни лагери, човек да е доста добре отпочинал. Но, както ви казах, имаме малко дете и други задължения, така че не винаги може да водим живота на професионалния атлет, което може би не е лошо. Както и да е. Нещо, което също е доста важно за тези тренировъчни лагери, наистина да имате възможност да се възстановявате между дните. Дали ще направите 2, 3 или 4 дни лагер, зависи от вас. Но наистина трябва да имате време да се възстановявате и спокойствие най-вече. Така че, ако си създадете такава тренировъчна схема, 3-4 дни с доста часове и отделно имате работа и други стресови ситуации, е просто recipe for disaster, както се казва. Защото почивката е половината от цялата работа. Почти половината. Без възстановяване няма и подобряване. Четири часа и 55 минути за 2 изкачвания. Едно от юг и едно от север. Щеки са прибрани, така че quick pit stop на заслона на върха, само за вода и потегляме надолу към хижа Рай. Та надявам се 2 часа и 20 минути да съм на паниците. Но всичко е наред. Кравите вече се прибраха. Хора почти не съм виждал днес, което мен лично ме настроява. Имаше прогноза за лошо време този уикенд, така че повечето хора, предполагам, са направили други планове. Но последния ден явно метеорологичната прогноза се подобри, така че е хубаво
да се проверява доста често, когато възнамерявате да ходите по планините. Няма да е лошо да има да се види залеза тук. Ще видим утре дали е прогнозата за ясно небе. И ако е така, ще се опитам да дойда за залеза. Ей, тук е много красота. Малко може да те накара да се замислиш кои неща са важни и ти колко си важен. Ай, стига съм философствал. Време е за тренировки. Повече политици трябва да идват на тези места. Хората се забавляват, други тичат по бейлите. Все пак е петък вечер. Нищо чудно.
Който каквото го влече. Но днес не видях сродни души. Имаше няколко човека на хижа рай, но доста бедно от към спортисти и въобще хора в природата днес. Поне аз където бях. Нищо, утре може би повече. Аре, не остана. Не остана. Ние сега започваме, да? Хубав ден. Ти с това темпо на Карпатите ли си? Лека по лека. Бонжорно. Днес целта на занятието е 4 часа тренировка. Същия път, както вчера. Като маршрут хижа рай и Ботев и обратно от Паницата. Но вчера стигнах до върха за 3 часа, което означава, че тренировката ще ми се удължи с около може би час, което не е много препоръчително. Защото утре имам също дълга, около 6 часа. Так му минах покрай вендинг машината, бира на първо място. Днес за мое очудване се чувствам по-свеж. Въпреки че раницата е със същото тегло, около 4 кг, което е еквивалента и на UTMB. Малко или повече. Давам си равносметка, че вчерашното шофиране от Габрово при Шипка до Хисаря, където е хотела ми, ме поизмори. И затова може би се чувствах малко не толкова свеж, но днес всичко е наред. Дори и след 7-часовата тренировка вчера имам сили да изкачвам байрите с добро темпо според мен. Ще видим как е надолу и колко мускулно muscle damage, как се казва на български. От на надолнищата. Както и да е, предполагам, че разбирате какво имам предвид.
вече края на Тарзановата. 2 часа и 20 минути. Ще се изкача догоре и ще стане време вече за спускане, защото днес плана е 4 часа. Няма смисъл да презобваме и утре ден. Не е като да се качиш на върха, да се задоволиш егото, но гледката от тук е страхотна, така че няма оплаквания. Последното по-сериозно изкачване за днес. Спусканията минават добре. Сега следва полегато и дълго спускане към паниците. Без да се забравяме, без да се самозабравяме. Защото и утре е ден. Така че бавно и леко надолу. Важното е да нямаме контузии. Стравата ще я подобрим друг път.
Бонжорно! Ден трети последен. Тренировъчния лагер за UTMB. И както предишните 2 дни от Паниците, хижа Рай Връх Ботев за Слон Ботев и може би малко по-надолу, защото днес по схема има 6 часа, което за моите възможности не е достатъчно да стигна до хижа Плевен. Може би са ми необходими около малко повече от 7 отиване и връщане. Но целта е не да стигаме определени точки, а да натрупаме достатъчно умора, без контузии, изкачвания, слизания, които са доста технични. Трябва да се оттренират. Също моят добър приятел Челника е с мен. И днес за сега резултата е Пацо 1, Челник 0. Дано днес да му вкарам още един гол и да стане 2-0. Причината за този челник вече я коментирахме. Друг аспект, който трябва да се оттренира от гледна точка на екипировка. Раницата е ясна. Тениски и гащи, те са ясни. Шапки и челници вече са проверени. Но най-важният може би аспект от екипировката е избора на обувки. И не само избора на обувки, но и комбинацията му с подходящи чорапи. Така че в тези 3 дни днес е последния ден, в който трябва да реша на какво ще заложа. И винаги ще има резервни варианти, разбира се, но това, което е най-удобно, с него ще се стартира. И да се надяваме, че няма да има нужда от смени, защото коства доста време. Краката, всъщност ходилата, всичко започва там. Лоши ходила, контузии и пришки могат да ви костват цялото състезание, колкото и добре да сте подготвени. Който не може да върви, не може и да бяга, което означава 100% DNF. Това не можем да си го позволим. Всичко трябва да се оттренира. А вече на състезанието, каквото Сабе покаже. Никога нищо не е сигурно. 2023 на CCC видях един мъж. Имах 2 пришки. Съвсем малки, но доста ми бяха неудобни. Вече бях около 3 и винаги ги третирайте рано, колкото се може по-рано. Има и медицински състав на големите състезания, които могат да ви помогнат. Така че не ги игнорирайте. Така наречените hotspots, защото се превръщат в проблеми. Так, исках само да ви спомена, че когато си третирах пришките на Триент, видях един мъж, още го помня, почти цялата му пета беше отлепена. Ужас. Кървища и... Много гадно беше. Ако трябва да гадая, според мен този човек беше тръгнал или с нови маратонки, или с нови чорапи. Нещо, което не беше тренирано. Така че си опичайте ума. Малките камъни обръщат каруцата. Нали така?
Научих два урока днес. Един е, че ако чорапите ви създават проблеми в началото, сменете ги. Не се надявайте, че лепенките ще свършат работа. Тези, които аз използвам, са някаква ефтина имитация на KT Tape, Kinesio Therapy Tape. Няма нужда да купувате оригинала, който е скъп. Може да си намерите и доста по-ефтини варианти, които вършат абсолютно същата работа. Нещо, което може да направите, е да си пренарежете парчета, които са с различна дължина и широчина за различни нужди, за да ви улеснят процеса при лепене. И когато ги лепите, гледайте да няма гънки, защото и тези гънки евентуално водят до проблем. Другото, което научих, е, че винаги си нося безопасна игла, защото са функционални, могат да свършат работа за доста неща и в същото време да спукат образувани мехури на краката. Да, ама не. Днес научих, че тази игла беше доста дебела за моите нужди. Може би за по-голям мехур, който е по-достъпен, е окей. Но моя беше малко на кофти по място. На един от малките ми пръсти, да не навлизаме в подробности. Така че, определено бих се взел бележка и да нося също игла, която е по-тънка. Може би от спринцовка или нещо подобно. You're welcome. Тези дълги тренировки са точно за това, да се оттренира екипировката и способността да се решават проблеми, особено при дълги дистанции. Защото проблеми винаги ще има, от каквото и да се естество. Проблем с калории, стомах и какво ли още не. Така че е по-добре да се приемат тези спирания при тренировки, при дългите бяги, дългите тренировки, като положително нещо, за да се извади човек бележка и по-добре да спрете тук за 5 минути, отколкото на състезанието за 5 пъти по 5. Или в най-лошия случай да не можете да се решите проблема. Така че гледайте позитивно на този вид спиране, защото този тип тренировки са точно за това. Освен че и са основата за издръжливост. Wink-wink. Не знам дали сте забелязали, ако сте идвали тук, е пълно с едни черни скакалци. Това сигурно са черните нинджи на скакалците. Трябва да имаш трети дан. Да се скакалец трети дан. Да се качиш на борда. Това часа е 57 минути. Малко по-малко от 3 часа. Почти също както е първия ден. Което е окей. Значи, издръжливост има. Те, ако вие се качвате за един ден, може да се считате за скакалец трети дан. Защото без значение времетраенето, изкачването си е трудно. А дори да решите да останете на рай и да го разделите на 2 пъти, което също е доста разумен вариант, вместо да рискувате. И също окей. Тук следва бърз quick stop или батковия румен, ако е на смяна.
Хубаво да се поздравяват тези хора, които работят по хижите. Не се знае кога може човек да опре до тях. Не, че ви откажат помощ, дори и да не ви познават, но е хубаво. Пък и деня е по-приятен, като завършите някакъв разговор. Я да отидем сега да го видим. Баткови Румен дали е там. По-скоро първия ден, когато исках да слизам до хижа Плевен, се отклоних на едно място, което е доста лесно да се заблудите. Сега ще покажа точно къде се намира. Точно така е място, където може да се отклоните, без, ако не внимавате. Лесно е да го разпознаете, защото се вижда хижа Плевен отдясно на вас и коловите, които обозначават. Мисля, че това е, не съм сигурен, не мисля, че това е, как му казват, зимния път от хижа Плевен към Ботев. Знам, че някакъв кабел минава тук. Първото ми изкачване на Ботев беше точно там и беше меко казано неприятно. Първото, което много малко хора минават там и като цяло пътеката не е в добро състояние, за маркировка да не говоря. Извинявам се. Така че, където се разклонява пътя, ако случайно слезете надолу и видите коловете, просто се качете на горната пътека, която води до пътят, който отива към хижа Плевен. Тук следвате маркировката с ето този цвят. Бяло, зелено, бяло. Понеже съм от Габрово, ще ви кажа, че това са цветовете на янтра. Само янтра. 3 часа и 45 минути почти. Мисля, че е време за
наобратно. Странно е, че тази част от изкачването на Ботев, поне аз не съм го виждал като сегмент. Ще проверя и ще направя един сегмент. Не че имам някакви претенции за време. Просто ай така, за удоволствие да видим. Както тук им казват в България машините, какви времена постигат. Ако имате идея за име на този сегмент, напишете нещо в коментарите. И името с най-много лайкс, с най-много харесване, ще кръстим този сегмент на него. Моето предложение е Ода за Ботев или нещо от този сорт. Подобаващо място да кажа с Богом на поне за сега. Може би това ще е последното, най-вероятно последното изкачване на Ботев за тази година. Да сме благодарни на планината и на съдбата за хубавото време и приятните емоции. Stay humble. Always. Ще е хубаво в Конституцията да пише, който иска да стане премиер-министър, да се качи на Ботев от север, да слезе до юг и да се върне обратно. Или обратното, както се избере. Не искам да съм негативен. Айде да сменим темата. Доста млади има хора, което е много позитивно. Така че, ако сте едни от тези, които обичат да ходят на такива места, правете снимки и видеа, не за друго, а просто да заребявате, както се казва, другите, хората да водят по-активен и по-нестресов начин на живота. Но винаги всичко трябва да е също умерено. Според мен, ако тръгнете за Ботев или подобен връх без физическа подготовка, рискувате доста, според мен. И най-вероятно няма да се насладите на 90% от цялото изживяване. Така, време е да се прибират чеките в раницата и следващия чекпоинт ще е Хижарай. Един шибан камък се преобърна. Ой, така ме удари в кокълчето. Уф! Империята отвръща на удара. Няколко бегачи. Много приятно. Сега ще ви
Ако ги не стигнем, ще ги питаме как е положението. Това мисля, че бяха няколко сериозни бегачи. Тези, които бяха наотред, поне изглеждаха, поне според мен доста професионално от екипировка и изглеждаха доста добре подготвени физически. Просто спряха, за да изчакат някой от по-задните, което е доста разумен подход, когато сте на подобно място. Дем! Как се спънах за малко да се щупа главата. Всичко е окей. Мисля, че са само на натъртване. На коляното ме боли. Така си и знаех. Винаги последния ден се случват някакви глупости. Но когато има и умора, рисковете са по-големи. Така че сега ще слезем бавно. Просто да си раздвижи коляното, да няма по-сериозни происшествия. Пет часа и 20 минути. Ще излезе малко повече от час. Може би 6:15. Добрата новина е, че скелета е здрав. Няма парички. Камерата е жива, часовника и челника. Та малко ме поплаши това падане. Може би е добра полука. Следен километър. Смесени чувства. Беше супер. Доста съм изморен. Мисля, че няма контузии. Можеше и да свърши много по-добре. Това последния плонж, който направих, беше точно на края на последната стъпала на пътеката, как се казваш, Тарзановата. Има късмет, че скоростта беше бавна, но така се изплясках по очи. Не знам дали се вижда, но лампата добре се ожили. Планината си удари печата. Разписам и градската, както се казва. Даже няколко пъти. И на двете колена, и на двете ръце. Мисля, че тези и те помогнаха, защото паднах на дланите си. Както и да е. Всичко е окей. Вече от гледна точка на екипировка, от пети до глава, всичко е изясня. Заявите ми. От гледна точка на хидратация, в зависимост от температурата.
но поне половин литър на час с поне между 60 и 75, не повече от 80 грама въглехидрати на час. Бързи и бавни. Така. Днес надхвърлихме малко 6 часа, но това е окей. Здрасти! Фен клуба са навсякъде. Докъде бяхме до екипировка, хидратация, калории. Просто трябва да се изпълня плана, да не се самозабравям и да не се водя по другите. Лошото, не лошото, но състезание като UTMB с толкова много участници, повечето от които са много добре подготвени. Винаги ще попаднете в компания от хора, които натискат малко по-силно, отколкото трябва. Или ви карат вие да натискате. Така че е важно да се движите по вашето темпо и който има зор да ви надминава. Иначе ще си изграскате клечките на киберите доста рано, както се казва. 3 дни, около 90 км, нещо от този сорт. 17 часа и половина, може би 18, не повече. С около 7500 метра денивелация. За моите възможности това е окей. Аз май си подминах разклона, както се дрънкам. Я да видим. Да, бях го подминал с няколко метра. Нещо се отплесвам тук с тези видеа. Но не е фатално. И така, супер камп. Мисля, че съм готов за изкачването и спусканията на UTMB. Надявам се, има 4 седмици до тогава, 3. Последната ни е броя, защото ще е доста засилен тейпър и тогава ще се пътува и до Франция, така че 3 седмици до тогава, може би тази следващата ще е определено седмица за възстановяване. Следващата може би ще е с малко повече интензивност, но не много като време траяне. И след това последните 2 седмици тейпър, за да може да сме пресни за UTMB. Ако съдбата е с нас, да се опазим от падания като днешното, защото може да се получат много лоши изкълчвания, щупвания и подобни. Така че трябва да се внимава наистина. Точно накрая, защото няма да има време за възстановяване и рехабилитация от по-сериозни травми. Също и вируси. Както вече знаете, имам малко 3 годишно вкъщи, което ходи на градина и не носи най-различни работи. Рисунки и вируси и сополи. Така че ще трябва от това да се опазим накрая. Каквото е писано. За радост. Тренировъчният процес ми доставя доста повече удоволствие, отколкото състезанията. Така че каквото стане. Ако не е UTMB, нещо друго шарно. Както казва един мой приятел, язък за барута. Тук е вече последното спускане. Доста неприветливо, но всеки сам се избира да идва тук. Нали така?
От тук предстоят 40 минути шофиране до Хисара, басейн, обилна вечеря и 2 бири. Не по-малко, не повече.